това 50 ме. Значи патрони. Презаради си SMG. Его е? А, Изи. Hey, no way, бате. Я ли не виж дали имат 5-9? Hey, no fucking way, nigga. Не мога, не ми да скролвам. Да. 50, да? Да. 50 звучеше. Браво, бе, момчета. Мале, направо 300 пулс, бате, честно. Бед. То пич не знаеш къде му е главата, честно. То пич беше пълен рандом. Не, тия не знам. Те, така като хората са хайперфокус, брат. Ставаш ли топ 2, брат, си хайперфокус и Tunnel Vision. Ама, Оня буквално трябваше просто да си свича на 50-то на Single Fire и да ме тапва. Аз бех дед. Или да не промва по средата на скалите, може би също. Нали, най-вече. Той трябваше ще пусне просто 50 ОП много. Той е лепрон обате. А той обрал дропа, абе 5 страна според мен. Абе и 50, много ебат. Да.